Da. Niki, smelti ta strast. Smelti ta strast. А, не. Чай, Ники, не там, сте другите, тук да не са скоро. Ваши там. Ники, стойте ли от там? Пачев. Пачев, ви от тази страна вашите резерви. Вашите резерви от тази страна. Вашите резерви тук. Той не е приятел, той е мега. Вратаря! Вратаря! Боки! Давай, виждам, не се притеснявай. Да. Прибирай, ай, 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 ай,
Давай, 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 давай,
не съм фан, трябва да взема много дълго. Мамата, ти ще си зли си. Пак тебе, пак. Сам, сам, тачка, само обърни. Да, така. На поли там. Само 10. Сам! Играй, играй, във вас играй. Е, няма това. Позия, позия! Само заставай, само заставай. Всеки си гледа хората, Мария, доближ до него. Сам, Тецо! Наступи! Браво! Браво, по-спокойно! Един да отвори бе така! Ай, да, да, да! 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 Ай, да, да, да
Stop.
Давай, пей! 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 Завърши се едно! Добре! Какво хубаво така? Да! Стай го! Айде, браво! А контра! Повтаря, изпълня! Контра! Не! Смей!
Ти бързе, бе, Марина, бе, Майна! Бирайте, бирайте! Така! Запишва, така! Давай, давай, давай. С него, вече. Давай. Продължавай с него. Продължавай, шкаф, бягай. Аванга, хлоп! Аванга, хлоп! Ще ли гъде? Ааа! Ще ли е сам, бичко? Ама сега спряхте, вижте се, Марине! Е! Вижте, двамата го правите! Аре, Марин, се карайте, бе! Ясно! Чакай, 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 чакай